И здравейте, милини гостини! О, вижте ни секси обувките! О, какви са хубавки! О, бахти секси обувките, бе! И сега играем втория епизод на Survival. Правихме си настройките. Вижте. Лапам чуката. Секс именове. Секс именове. И секс именове. И секс именове. Дай пак. Секс именове. И секс именове. Да. Тимче. Бяхме под магическия мост. Любовта и сега. Тимаме. Аз тръгваме там. То не съм добре. Избирам. Тимче. Моето Тимче. За какво ми си? И се свънеме така и пак се върнахме. Добре, на тази игра ще бъде гибен. Сега път в никой падаме в никой дупки като ония епизод. Чест! Че последният гол беше дисквалифициран! Дисквалифициран? Защо? Ще пипане на топката. Определено беше пипната. Не се пипа императорската топка. Да пипа се правилата. Но тук няма правила. Ти няма правила, значи няма правило срещу измисленето на правила. Хубаво е да си крал. Император. Добре, речем първата. Маймуните каратисти няма да участват в този публичен монахал. Именно. Ако спечелим, ще ни оставиш на мира и ще разрешиш скейтборда за винаги. Ако печеля, иметата ще загубят свободата си. Предлагам първо да обсъдим, преди да вземем Давай, ласави! такова решение. Тука е, какво беше? Какво беше? Радвам се, че се съгласи да не взимат нещата
Нещата в твои ръце, Джо. Вече си е станало навик. Тези опасни игри не бяха моя идея, но аз ви замесих и аз ще ви избавя. Доверете ми се. Къде ли съм почувала вече? Давай, лад, Саби! Всичко или нищо. Tudo moisa. Ciao. Ще ти покажа аз. Започвайте. Два чиста голям пъпъска. Ела тука, бе! Кучки! Ей, кучки! Чакай, кучки! О, не, Симон, не! Не, Симон, не, Симон, псето гадно! Пи! Май. Ще правим от епизод 3 оба, че с хечусен по-май, ако се разберем по скайп линията. И свалим се. Ето. Чао. Защото не ще да умирам то на втората игра. Извинете, талакът ми е разкъсан. Насочете ме към близкия оптичен кабинет. Чао, бе! Ей, сте гъздо! Да не те засляпаме сега. Ела тук да... Чаках се, обах тия да съм масва и кола. О, мага, какъв е този скин? Ба, чакай бе, хилп. Уау. Бах ти якия скин, бе. Какъв е този скин, бе? Какъв е този скин? Вау.
Видял съм филма. 12 лоби. Ще се върнем. И пак сме тук. То не е да. Да, все едно не сме се връщали. Защото беше до 15 минути, трябва да се да чакат минути. Чао, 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 чао. Чао, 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 чао. Не сте... Не с лошо. Не с лошо. Ба на моите хора. Те не послушаха. Не с лошо, те не паха. Тират. Добре, нема. Смазаха беците ни до духа. Ето хора, ясно. Не стига. Бе, там. Ето. Бах ти мапа. И погледнете. Анджело пак е в вихъра си. Но малък папа. Приятелите му превръщат ежедневието. Приключение. Страхотни планове. Идеално. И готини движения. Ако бия кефе се. На втората игра епизода се казва Ятви, бе! Ятви! Бихви! Скъпи професор Мосимо, как е новото ви изобретение? Ансето! Скъпи Тоби, той Годен съм. Iron Set! Да! Iron Set! Ятви, бе! където ще се учи Чакай малко. истинско момче. Да, пълно скачам. Също един. Ако е с дъма вече. За. Плюнк. Трябва много да метиш в лабораторията си, професоре. Плюнк. Да не ти кажа, Плюнк. къде се намираш. Плюнк. Айсбергът се Има ли желаещи за мелва? Никой не иска. Професоре. Ох ти! Нещо. Не! Ей! Това е милионерът Клаус фон Афенкугел и неговата балачка Лози. Откъде знаеш? Събрал съм всичките карти с снимки с милионери, приятел. Той се нарежда след бащата на Лова по богатство. Тези карти са лъжа. Аз съм по-богат от всички тях. Лодек. Чупи нещо. Чест! Господин фон Афенкугел, очаквах ви миналия вторник, но не се появихте на уговорената среща. Аз не виновен. Автобусът закъсня. Съжалявам, нищо не мога да направя. Но вие сте последен мой шанс. През целия май живот аз съм бил унижаван и нагрубяван. Какво ме буташе? Какво ме буташе? Какво
Какво ме бута сега? Бе! И кола, това беше от епизода Survival Games и секси кака секси и нове.